Добър вечер на всички. В тази седмица на велики страдания. Какво ще ни каже Божието Слово за днешния ден? Ще чуваме след малко от устата на нашият проповедник, брат Венци Цонев, за който се радваме, че е между нас тази вечер. Но ние ще откриеме нашето събрание в името на Отец, Син и Святи Дух с песен 136 от евангелските песни «Остави дом в небеса». 136-та. Възпявам името ти на братята си, сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, хвалете го. Цяло Яковово потомство, славете го и бойте се от него всички вие от Израилевото потомство. От тебе, че при нас съм хваление в голямото събрание, ще изпълня оброците си пред онези, които се боят от него. Смирените ще ядат и ще се наситят, ще хвалят Господа онези, които го търсят. Сърцето ви нека живее вечно.
Господи, с тези няколко думи от Псалом 22, с който Ти прослави Божието име и изтръгна викът Боже мой, защо си ме оставил, ние откриваме това събрание с надеждата, с молитвата, с очакването за Твоето благословение, за това отново да преживееме поне малка част от Твоите страдания, да си спомним събития, факти, които укрепват нашата вяра, които ни доближават при Тебе, които ни водят до сърцето Ти. Благодарим Ти за всичко, което извърши за нас и отново Те молим, имай милост и бъди с нашето хваление, с нашият прочит от Твоето свято Слово, с словата, които ще чуеме да стигнат до сърцата ни. Молим Те, благослови всеки копнеж, с който сме дошли тези дни. Идваме при Тебе сега. Молим Те за всички нужди, защото за Тебе няма големи или малки неща. Всичко е от Тебе и за Тебе. И нещата, които Ти вършиш в нашия живот, можем да ги видим като дисциплинарни мерки, но и най-вече като благословение в крайна сметка, като плодове за Твоето царство. Затова сме дошли и затова копнеем за Твоето благословение и докосване в името на Исус Христос, нашия Спасител. Амин. Нека да продължим с хвалението с още две песни. 199 и 146. 199. Той готов бе на кръста. Thank you.
Христа. Исус в Гецсимани се молеше и каза на учениците: седете тука, докато отида да се моля. Нека да пеем песен 146. На три стиха от Евангелието на Матей, 26 глава, от 14 до 16 стихове. Евангелието от Матей, 26 глава, стих 14 до 16. Бих искал да помоля пастир Димитър Количев да ни води в молитва след текста.
Тогава един от 12-те, наречен Юда Искариотски, отиде при главните свещеници и каза: «Какво ще ми дадете, за да ви го предам?» И те му определиха награда от 30 сребърника. И от тогава той търсеше удобен случай да им го предаде. Амин. Нека Бог да благослови своето слово. Нека наведем глави за молитва. За всичката твоя благост, милост и преслана вина. Но най-вече да ти благодарим за твоят възлюбен Син, нашия Спасител, Господ Исус Христос, който ти изпрати, е стаден да навлезе в греховете и престъпленията. И съжаляваше много и за всичко, което сме вършили противно на твоята воля, че ние сме били причините, с която ти изпрати своя възлюбен Син, че своята голяма неразбирана от нас любов, с която ти ни възлюби. Люди, които не заслужават нищо, люди, които сме се отречли от твоето ръководство, които сме като презирали твоето име, а ние искаме да вършим своята воля и въпреки това ти ни възлюби. Ти ни изпрати своя възлюбен Син, да понесе нашите грехове, нашите престъпления, и сме се събрали с вашите баги тази седмица да си спомним за тези страдания, които понесе твоят възлюбен Син. И ти се молим, да действа в сърцата и мъдрата ни чрез Свети Си Дух, да може поне малко да разберем тази любов, която ти проявява към всеки един от нас. Люди не достойни за нищо, а ти ни обичаш безкрайно. Пожертва Сина Си за нас. И ни благодарим, че бъде. Не можем да изкажем нашата благодарност, защото често пъти думите липсват в нашите хора, защото не можем да изразим на тази същественост, която ти вършиш в този свят. Тя е по-велика от нашите разбирания. Ние ти благодарим и желаем да приемеш нашите благодарности с твоята любов и с изхождение за тези люди, които са или повредени от века, да ти си ни избавят, избегват от кинята на века, чрез кръвта на своята възлюбица, който понесе нашите грехове, нашите болести, нашите немощи и ни направи нови създания. Чрез действието на Духа в нашите сърца и души. И ни поговорим от чувалите си. И ти се моли сега, през тази седмица, следващо и ти да ръководиш нашите размишления, да отваряш новете ни за твоето слово, да ни разкриваш със Святия Дух, да можем да разберем тази истина, светоста на Господ Исус Христос и Неговата безгрешна любов, да положи живота си за нас, някакъв тъсни за нашите грехове престъпления. И ти се молим, че благи, да посетиш всеки един от нас, като ти застава тази вечер пред твоя благодатен престол, да усетим сърцата си тези ръкова на твоята баща на любов, на твоята баща, на твоята милост. Моля се да дойдете и тези люди, които са не са между нас, а си ги желания и са били изпрепестени и са болни и страдат от неща, които са извън тези възможности. Ние ги оставяме всички пред твоя благодатен престол. Ти се молим, ей се с твоята радост, за да се поставим на твоята възлюбен Син. Това е нашето желание. И сега оставяме всичко в твоята мощна дефиция. Ей се с силата си. И желаем да поставим Господ Исус Христос. Това е възлюбен Син между нашия народ. Затова и се застъпваме за и ти се молим, тези дни. Благодаря, че престъпят правят на твоя дом.
и сигурен. Каквито и да са, която Бога да бъде върху тях и да откриеш истината за Господ Исус Христос, че Той е техни спасител и ти не очакваш да дойдат при тебе, да приемат с благодарност тази жертва на Твоето възлюбен Син и да приемат с вяра, че Исус Христос е умрял и за техните любов на Бългоска Христа. Благослови ни според благост, според Твоята милост, според Твоята любов. Всичко това мое и вярно Господ Исус Христос, мога да бъде слава, повей. Амин. Скъпи брати и сестри, предстои един тържествен, най-великият ден. Според историята на човечеството, Възкресение Христово е наречен Великият ден. Но, както сте видяли в бюлетина, днешните размишления сме отделили върху темата за страданията на Господ Исус Христос. Една тема, която сякаш е много популярна през тази седмица. Една тема, която би следвало да бъде много популярна в църквата въобще, защото така ни заповядва Господ Исус. Да помним Неговата смърт и Неговите страдания, когато приготвяме трапезата, участвайки в нея с вяра. Защо тази седмица от живота на Христос, тази последна седмица се нарича страстна? Най-вероятно всеки един от нас би дал точния отговор за това, че именно за това, защото сме част от църквата и сме го чували десетки пъти. Пък в последно време и медиите започват да набират компетентност в своята християнска тематика и биха казали страстна заради страданията на Христос. И тази дума от старобългарски, пък и латинското съдържание означава страдание, или по-точно страдащ. Страдаща или страдална седмица. Седмица изпълнена със страдание. Нарича се страстна, също защото в църквата, не само на нашето място, но в целия свят, си възпоменаваме за страданията на Христос. За тези страдания, които имат две измерения. От едната страна са вътрешни, душевни, притеснения и угризения вътре у Христос. И от друга страна външни, заради боя, бичуването и разпъването на кръста. Един богослов от нашето близко минало, който се занимава основно с източно богословие, но и с библейско, Александър Шмеман се казва, дава едно много кратко определение за страстната седмица и казва той, това е концентрираното евангелие. Или иначе казано, ние можем да видим цялото евангелие в страстната седмица. Да, и това е така. Защото Христос дойде именно заради тази седмица. Христос бе роден от Дева Мария точно за тази седмица. И ние се намираме в средата на тази седмица. Текстът, който прочетохме, ни представя един много добър търговски, ако щете, план на Юда. Юда Искариотски, който се среща с главните свещеници, изключва сделка да предаде, да продаде Христос за 30 сребърника. Обаче ние знаем, че пред очите на Бога няма нищо скрито. Бог е наясно с нашите планове. Апостол Петър казва с нуждите ни още преди да са ни сполетели. Понеже Бог е Творец и е над времето, всичко е в Него и Той е във всичко. Той знае историята в най-древните детайли. Знае бъдещето, знае и мотивите на сърцата ни, притесненията, болката, която изпитваме. Знае също така и радостите, и нашите мечти. Нима Христос не е знаел плановете на Юда. Нима Христос е бил останал в наведение, когато Юда е отишъл при офиса, в кавички казвам, на свещениците, за да го предаде. Всеки един от нас е бил предаван по един или друг начин от наши близки, от наши приятели, от наши роднини.
някои на по-повърхностно ниво, друго на по-дълбоко. Болката е по-голяма, когато близък човек ни предаде. А Юда беше близък на Исус. Болката е много интересно явление. То е неизменна част, неизменна част от човешката същност. Боли ни, когато загубим близък човек. Боли ни, когато сме предадени, както казахме. Боли ни, когато се случват бури в нашия живот. Боли ни, когато се молим дълги години, Господ отговори на някоя наша нужда и Той не отговаря. Боли ни, когато нашите купнежи за съвършенство остават неудовлетворени. И колкото и честа да е болката, нашата природа не е създадена да свиква с нея и да живее. Понеже сме създадени по Божия образ и подобие, купнеем за съвършеното, за мястото, където няма болка, за мястото, където няма страдание. Но защо трябваше да пострада Христос? Ако трябва да зададем въпроса на всеки от нас по-отделно, всеки би отговорил библейски отговор, който най-вероятно ще бъде верен. Учените богослови, свещениците в църквата, пък и ние, миряните, които се занимаваме с четене на Божието Слово, знаем. И аз ще отбележа само няколко от всички главни причини. Христос умря, за да ни изкупи от Божия гняв. На първо място стана жертва за греха. Да покаже Божията любов към нас, умря, за да покаже и своята любов към нас. Той умря, за да стане откуп за мнозина, казва евангелският текст. За да ни даде вечен живот. За да можем да живеем с вяра в Него. За да осигури нашето възкресение от мъртвите в часа на всеобщото възкресение. Умря, за да прослави себе си и своя Отец. Умря, за да бъде коронясан със слава и чест. И това са все логични неща. И са мистични, понеже са част от Божието силно и живо Божие Слово. Христос умря, за да плати една цена. Ако трябва да погледнем старозаветната ритуално за опрощаване на греховете, Господ, Отец, много ясно и много достъпно обещава на старозаветния вярващ народ как може да получат опрощение на греховете. Когато някой се греши, да признае, че е съгрешил, да принесе точно определена жертва и да вярва, че Бог му прощава. И разбира се, това е един богослужебен ритуал. Много ясно и точно. И сякаш и тука, при жертвата на Христос, ние можем да проследим тази юридическа последователност. Обаче, Бог не ще от нас да бъдем систематични наблюдатели и следователи на Неговите истини и на проявата на Неговото действие в живота ни. Той иска от нас лично отношение към Неговата благодат. Исус реагира по едни много необичайни начини, когато е изправен пред страданието. Страданието или болката в живота на хора, които среща, и дори страданието и болката в своя живот. И аз бих искал да проследим няколко такива случая. Понеже ще се разпростираме само в тази последна седмица от живота на Христос, миналата неделя, Цветница, влизането на Господ Исус в храма, в Йерусалим, влизането към Голгота, според евангелския текст, той среща двама слепци на входа и вижда тяхната болка. И отива до тях и ги изцелява. Дава една благодат, защото познава нуждата, познава болката им. Господ Исус Христос, както пяхме една от песните,
среща болката и страданието много ярко в Гецсимания, в тази градина, когато той отива да общува със своя небесен отец. Той отива да се моли и учениците му го изоставят. Обаче съдържанието на молитвата, мотивът за молитвата, сякаш е пропит с болка и страдания. И той самия казва, че пренаскърбена, попита с болка или пропита с болка е душата ми, отче. Ако е възможно, нека му отмине тази чаша. И това е защото той знае какво ще се случи следващите няколко дни. Обаче, ако трябва да погледнем към себе си и за нашите реакции, и за нашето отношение към болката и към Божието допущение, какво правим? Как реагираме, когато ни боли? Как реагираме, когато ни боли истински? Така както Исус го болеше. Вярвам, че всеки един от нас се е срещнал със страданието и продължаваме да се срещаме и ще се срещаме, докато сме на този свят. Христос в Гецсимания реагира със смирение и каза: Господи, не моята воля, но Твоята нека да се случи, да бъде. При нас обаче нещата, както казах, първо се случват, пък после ги анализираме. Христос знае, че му предстои болката на кръста и има един такъв разговор с Бога. Но при нас първо се случва някаква динамика, някакво действие, някаква ситуация, която ни нанася болка и може би ни е по-лесно да се обърнем и да погледнем каква е Божията воля. Хубавото е, че понеже сме добри вярващи, лесно можем да я разпознаем, но трудно можем да се съгласим с нея и както Христос със смирение каза: да бъде Твоята воля. И това беше първата точка от нашата проповед. Да се съгласяваме ли и как точно със смирение, когато Бог ни допуска моменти на страдания. Втората точка е централната от нашата проповед и е свързана с текста, който прочетохме. Юда предава Христос. Болка от предателството. Както казахме, Юда не е в някаква затворена стая или в един град, в който Божието наблюдение не работи. Понеже Господ е навсякъде, всичко вижда. И въпреки това, Христос пак се среща с болката на предателството по един драматичен начин. И това разбираме в развитието на текста. По-късно в 26-та глава, когато Юда води една тълпа от хора да заловят Христос, и в този най-новия превод на Библията на български език, Исус се обръща към него и му казва: приятелю, защо си дошъл? Приятелю, казва, защо си дошъл? На Юда, който води онези да го заловят. Бихме ли могли и ние, братя и сестри, да наречем приятелю човека, който ни предава, дори и брат ни по физическа линия да е? Една любов, едно приятелско отношение. И разбира се, страданието на кръста. Централно място заема кръста в християнската традиция. Централно място заема и в нашия храм. Централно място заема и на Библиите, изобразен на първата корица. Централно място заема в християнските домове. Централно място заема и в Страстната седмица, в петък, когато Христос бива распнат. Според изследователите, болката, физическата болка е много тежка, много силна. Води до смърт, но преди финала на смъртта, Христос изпитва много силна физическа болка. Всеки един от нас си удрял крак, или чупил, или порязвал, някакви дребни контузии. Срещнах една баба преди няколко седмици и си говорим с нея. Тя каза, че е много болна и нямала време за Бога.
възрастна жена. Тук в града. И аз си казах, че това не е нужно да бъде официално време, декларирано с протокол. Еми лично време, когато е в спокойствие, когато е вечер. И тя вика, бе синко, ако си удариш малкия пръст и те заболи, какво ли повече? Да, и тя беше права, ако си удари малкото пръсте на крака или на ръката, то ни боли. Изпитваме една болка, една неприятност. Биолозите, медиците много могат да разказват за това. Но нашите размишления бих искал да продължим в посоката на Христос, който изпита тези ужасни болки, пробиването с пироните на ръцете и краката. И той тогава реагира, прощавайки. Каза, отче, прости им, те не знаят какво правят. И можем да видим три начина, по които Господ Исус реагира. Веднъж в Гецимания, когато той вижда Божията воля, че му предстои нещо трудно, болка, той със смирение се съгласява. После, когато във взаимоотношението с хората Юда го предава, той реагира приятелски с любов, нарича го приятеля. И на трето място на кръста той прощава и моли дори и Бог да им прости. В човешката душа обаче напирате ни в нашите души, на вярващите. Напирате ни желание за справедливост, за възмездие, за отчитане на правилното. Как може така? Един невинен да пострада. Съпричастност. Съпричастност и съпреживяване към Христовите страдания са днешният ни призив. За да можем да устоим, скъпи брати и сестри, на духовните динамики, на които сме поставени, пък и на физическата болка, и на болестите, и на трудностите, и проблемите, на всички бури, са ни нужни търпение и смирение. Трудно ни е. И на мен ни е много трудно, когато се случи някаква ескалация такава, ти те заболи много надълбоко. Как да се смириш и да си покорен? Но тогава се устоява. Защото колкото и да се съпротивляваме, можем ли да променим Божията воля, която вече се е случила? То се е случило. Загубили сме близък. Можем ли? И колкото и да роптаем, не бихме променили нищо. Но ако се смирим и с търпение се съгласим с Бога, тогава можем да продължим пътя, понеже ние сме призовани да вървим по пътя. Един древен християнин, проповедник на Божието Слово, Йоан Златоуст, мой прякор, казва, каквото и да се случи в нашия живот, нека кажем слава на Бога за всичко. Трудно е, когато ни боли, но въпреки болката, трябва да се съгласим. Можем ли да си представим Христос в тази последна седмица? Христос, пред когото всичко е открито. Всички срещи с хората, които има, всички събития, които се случват, тайната вечеря, помазването с мир от жената, коя, предаването на Юда, залавянето с целия съд. И той е наясно с нещата, които се случват. Нека ние да се стремим и да се молим Господ да ни дава яснота, когато се случват различни страдателни случки в живота ни. Христос казва да помним и да възпоменаваме Неговата смърт, да си спомняме за Неговото страдание. И всеки път, всяка неделя, когато пристъпваме, сякаш всички сме в едно скръмно настроение. И може би това е нормално.
Можем ли да празнуваме, когато някой е умрял? Но Божият план не спира до тук. И ние знаем, че предстои възкресение. Предстои празник. Предстои момент, в който да се възрадваме. И да, ние сега живеем след възкресението. Живеем с скъсана, с премахната завеса в храма. Имаме достъп до Бога. Имаме възможност да комуникираме с Него. Колкото и да ни боли, колкото и да сме щастливи, каквото и да се случи в нашия живот, Божият план е завършен и ние можем да имаме лично отношение, лично взаимоотношение с нашия Небесен Отец. Ако трябва да си тръгнем от тази врата след малко и сигурно няма да помним всичко, което сме казали. Ако ме питате и мен за всички думи в последната ми проповед, която беше в неделя, сигурно няма да ги пресъздам всички. Затова ще ви помоля да запомним само едно главно изречение. Че страданието се преживява със смирение пред Бога и търпение. Страдателната седмица служи за това всеки християнин да се потопи и да изживее страданията Христови, за да може след това с открита душа да посрещне възкресението на Спасителя. Амин. Господи, благодарим Ти, че можем с открити души да бъдем съпричастни и да съпреживяваме Твоето състрадание и болка. Молим Ти да ни помогнеш да живеем както Ти живя. Да бъдем състрадателни към хората, които ги боли. Да бъдем техни утешители, носители на Твоята светлина. Помогни ни, когато и нас ни боли, да можем да виждаме Божия план така, както Ти го виждаш. Молим Те, Господи, да ни помогнеш с открити души да посрещнем Твоето възкресение. Денят, в който ще си спомним за Твоето възкресение. И Те моля, със Святия Си Дух, да оживяваш вярата ни и със купнеш и радост да очакваме всеобщото възкресение на мъртвите, когато ще преминем прага на Твоя дом и ще живеем завинаги в Твоето присъствие. Хвалим Те и Ти се покланяме, Отец, Син и Дух Свети. Амин. Амин. Благодарим на брат Венци за споделените думи Божието Слово. Винаги е леко приятно да го слушаме. И най-вече, защото това са думи в израз на страданията Христови, съпреживявайки Неговият и нашият опит да изразиме по някакъв начин това, което вълнува сърцата ни, когато четем Божието Слово. Ека, имаме предвид в нашите молитви Неговото служение, Него и набратно, в Христо Ботев, в обществото там. Чуваме, че идват нови хора, надяваме се да този растеж да бъде по-бърз. И затова ще се молим, разбира се. И си мислих, докато той говореше, какво ние ще празнуваме тази седмица? Едно погребение ли? Та ние сме присъствали на много погребения. Какво е особеното? Каква е мъдростта, която идва от Христовото страдание, смърт и погребение? Че това е най-автентичното. Най-автентичните страдания, най-автентичната смърт и най-автентичното погребение, от което можем да черпим сили, за да се справим с нашите страдания, с случаите, когато отиваме на погребение, как можем да утешим някой.
Колко често трябва ние самите да умираме за греха, за стария човек, за плътта. Дано Бог да ни даде тази мъдрост, да размишляваме върху тези неща през тази седмица. Това, което ми направи впечатление, наблюдавайки от тук залата, ми беше много мило да видя как две жени, две съпруги се обърнаха към своите мъже, които дойдоха по-късно с радост, че те са дошли. Те са били поканени и те са дошли тук в събранието. И така ми се иска повече хора от нас, всички, да сме поканили близки, съседи, приятели, колеги и когато ги видим да се зарадваме през тези дни. Бог да ни помогне да бъдем Негови свидетели и да не се притесняваме да говорим, да споделяме. Това е в народопсихологията на българина. Не толкова Рождество Христово или Коледа, както българина го нарича, но Възкресение Христово, поради православната традиция, е празник, който българите са отворени. Нека да споделяме това благовестие в тези дни. Това, което ни предстои в останалата част от тази седмица е утре, Велики четвъртък, пастир Станислав Алексиев ще говори за предаването на Христос. Същата, 26 глава на Матей, само че по-последните стихове. Нека си препрочитаме отново тези текстове, след което ще отслужиме Господна трапеза. Нека да дойдем със смирение и себеизпитване. В петък аз ще говоря за кръст и доверие. Разпети петък, богослужение от 18 часа. В неделя Възкресение Христово, където ще е нашето тържествено богослужение сутринта от 10 часа, ще спрем на какви са въпросите на този ден, въпросите на Възкресенското утро и какви отговори можем да дадем на тези въпроси. Ще има тържествено събрание с много музика и хорови изпълнения. Както на хора, така и на децата, така и на музиканти от църквата. Нека се молим за тези богослужения и да каним наши приятели, както казахме. Ще пееме обща песен «Исусе с моите грехове ти натоварен бе». Песен 145. Песен 145. Преди да изпееме, нека да се помолим за служението на Венци и за църквата в Христо Ботев. Господи, благодарим и ти за хората, които издигаш в този квартал Христо Ботев, в нашата столица. Молим те да благословиш отворените врати там, отворената къща и служението. Молим те да умножаваш плодовете за Твоето царство, като даваш на Венци, на Данчо и на останалите църквата смелост, дразновение да бъдат Твои свидетели. Благослови, молим те, всяко скромно усилие, не само в Христо Ботев, но усилията в квартал Младост, в църквата там, която се развива. Молим те за всички места в нашата родина да бъде благословено името Ти, да издига и повече служители, които да бъдат Твои свидетели. Молим това в името на Исус. Амин. Нека да пеем песен 145.
нашият Господ научи учениците си на тайната вечеря и научи нас да казваме: Отче наш, който си на небесата.